Здравейте! Намираме се под Linux работна среда и днес ще ви демонстрирам управление на повече от един робот в среда на Linux, скриптове разработени на Shell и приложения, имащи ги само в Linux. И след инсталация на Linux, те са по дефолт, което ни позволява нашия скрипт да е абсолютно независим за голям брой операционни системи Linux. Това са нашите роботи. Робко 01 с контроли на Техническия университет Габрово. Контролерите са две последователни ревизии. Те са свързани към USB Hub и по този начин се проверява каква е скоростта през хъб, тъй като, както знаете, винаги хъба внася някакви занижавания на скоростта. През конзолата извикваме едно приложение, което стартира 5 отделни скрипта и тези скриптове извикват сами по себе си един шести скрипт, който движи всъщност самия робот и парсира командите, подадени към него. Така. Нека да пристъпим към демонстрация. Това са нашите роботи. Извинете, искам да наглася камерата за по-добро виждане на процеса. Благодаря ви за вниманието.